Думскролинг – защо сами ровим бездната на лошите новини. Здравейте, драги слушатели и зрители! Добре дошли в поредния епизод на нашия подкаст «Мястото, където се опитваме да разберем света, преди светът окончателно да се побърка». Днес ще си говорим за едно модерно проклятие, което звучи като име на рок-банда, но всъщност е нещо много по-токсично. Темата е думскролинг. Да, онази странна практика, при която вместо да заспите в 23 часа, като нормален човек, вие стоите до 3 през нощта и четете новини за това как пак идва краят на света. И после се чудите, защо на другия ден изглеждате като зомби, току-що извадено от евтин сериал. Част първа. Какво изобщо е думскролинг? Ако до сега не сте чували за това, поздравления, или сте наистина щастлив човек, или живеете в пещера без Wi-Fi. Думскролинг идва от английското doom, т.е. гибел, съдба, апокалипсис, краят на света. И скролинг – превъртам безкрайно с пръст. Събрано заедно означава аз сам избирам да си съсипя настроението, като превъртам само лоши новини. Просто казано, това е когато мозъкът ви казва: «О, ти си уморен, трябва да си починеш, да легнеш, да поспиш», а ръката ви отвръща: Не, чакай, нека първо да видим колко още катастрофи, войни и пандемии са се случили през последните 10 минути. Това е думскролинг. Терминът се е появил още през 2018 година в Twitter, а през 2020, благодарение на пандемията от COVID-19, става буквално звезда. Защото, нека бъдем честни, ако светът не гори, хората едва ли ще седят до късно, за да четат новини. Част втора. Защо изобщо го правим? Ето тук идва парадоксът. Никой нормален човек не си казва: днес съм в отлично настроение, какво ли ще стане, ако си го съсипя с малко черни новини? И все пак ние го правим. Постоянно. Първо, от страхът да не изпуснем важното. Човешкият мозък е устроен така. Искаме да знаем какво става наоколо. От древни времена. На времето, за да не ни изяде тигърът. Днес, за да не ни изяде инфлацията, вирусът или следващата политическа криза. Опитваме се да следваме старото мото: предупреден значи въоръжен. Само дето понякога изглежда, че сме предупредени и пак не въоръжени. И ако си мислим, че нещо не знаем, ни хваща тревожност. Страхът от изпуснатото. На английски има дори термин FOMO – Fear of Missing Out. Затова превъртаме, търсим, надничаме, все едно в новините ще намерим магическия отговор. Спокойно, всичко е наред, само че изненада, там никога не пише всичко е наред. Второ, социалните мрежи и алгоритмите. Ако си мислите, че виновни са само вашите нерви, грешите. Алгоритмите ви гледат. Те знаят, че вие обичате шокиращи новини. И какво правят? Хранят ви още и още. Ако цъкнете на една статия за земетресение, утре фидът ще ви изглежда така: 10 начина, по които светът ще свърши следващата седмица. Алгоритмите ви познават по-добре от майка ви и определено не ви мислят доброто. Ние попадаме в порочния кръг. Ето как работи. Първо, четете лоша новина. Второ, стресирате се. Трето, за да се успокоите, четете още новини. Четвърто, те, разбира се, пак са лоши. Пето, повтаря се до безкрай. Това е като да лекуваш главоболие с удари по челото. Част трета. Как вреди думскролингът? Тук става забавно. На възрастните. Повишава нивото на стресови хормони. Води до безсъние. Разваля концентрацията. Убива настроението по-бързо от родителска среща в училище. И не само. Понякога физически започвате да усещате напрежение, сърцебиене, потеене. Всичко това само защото сте решили да останете информирани. На децата и тинейджерите тук вече става сериозно. Защото за разлика от възрастните, които поне имат някакъв опит, децата са особено уязвими. Тревожност и страхове, детето, което чете постоянно за катастрофи, може да започне да вярва, че утре няма да има бъдеще. Разстройства на съня. Да, и те превъртат фида до късно през нощта. После не могат да стават за училище. Социална изолация.
Колкото повече време прекарват новини, толкова по-малко време имат за приятели, спорт или просто нормално детство. И най-лошото – формира се навик. Ако от 12 годишен детето свикне да търси негативното, на 22 това вече е твърд рефлекс. Затова, уважаеми родители, ако видите детето си да седи с телефона и да чете новини за края на света, не го оставяйте, говорете, обяснете или най-малкото сложете лимити. Част 4. Малко сарказъм за десерт. Често казваме, знанието е сила. Ако говорим за думскролинг, по-скоро знанието е безсъние, тревожност и абонемент за антидепресанти. Част 5. Как да се спасим от думскролинга? Добрата новина е, че изход има. Съвет 1. Ограничете времето пред екрана. Да, знам, звучи банално, но наистина работи. Настройвайте таймери, използвайте приложения блокатори. Съвет 2. Не четете новини преди сън. Няма по-лоша рецепта за кошмари. Искате да се спите спокойно? Гледайте видео с котки. Съвет 3. Фокусирайте се върху конкретното. Влезли сте да проверите времето. Не кликвайте на 10 начина, по които метеорит ще унищожи Земята. Просто вижте дали утре ще вали. Съвет 4. Търсете позитивното. Да, светът е пълен с ужаси, но не само. Потърсете истории за успехи, за добри дела, за наука и иновации. Те съществуват. Съвет 5. Намерете алтернатива. Книга, разговор с приятел, разходка, мемета и да, котки, много котки. Думскролингът е като бивш токсичен партньор. Знаеш, че ти вреди, но продължаваш да му пишеш в 2 през нощта. Истината е, че светът винаги ще бъде пълен с кризи, но това не означава, че трябва да ги приемате на абонемент денонощно. Така че, драги зрители и слушатели, ако след този епизод решите да прекарате вечерта без да превъртате тревожни новини, а вместо това да се посмеете с приятели или да гледате глупав сериал, смятайте мисията ни за изпълнена. И помнете, понякога най-доброто заглавие е телефонът остава на нощното шкафче. Хареса ли ви видеото? Абонирайте се, натиснете звънчето и го споделете с приятели. Ако не ви е харесало, кажете защо, за да ставаме по-добри.